поредния тест за подготовка за НВО, което вече наближава, чука на вратата. Надявам се с този тест отново да ви бъда полезна и да се упражним по материал 8-9 клас най-вече, който вие сте позабравили. Ще използвам този път сборник на издателство Просвета. Тестът е номер 31 за тези, които разполагат с помагала. И така, първа задача. В кой от интервалите се намира числото корен квадратен от 12? Интервалите, които са дадени, са следните. От 2,5 до 3, от 3 до 3,5, от 3,5 до 4 и от 4 до 4,5. Тъй като корен квадратен от 12 не е точен квадрат, то ние може да направим следното. Да видим между кои два точни квадрата се намира това число. 12 се намира между два точни квадрата, 9 и 16. Съответно, корен от 9 е 3, корен от 16 е 4, т.е. нашето число корен квадратен от 12 се намира между 3 и 4. Въпросът е, както виждате, отговорите са дадени през половинка. В кой точно интервал, между кои точно две числа, различаващи се с 0,5, се намира корен квадратен от 12? И така, най-отгоре, там където съм посочила къде се намира числото 12, аз ще изпиша всички числа от 9 до 16. Числата са 8 на брой, т.е. средата е между 12 и 13. На 9 отговаря 3, на 16 под корен отговаря 4. Между 12 и 13 се намира 3,5, но както виждаме 12 е отляво на 3,5, така че интервала, в който попадаме, е между 3 и 3,5. Т.е. отговор Б. Много често напомням на своите ученици, когато имат задачи, в които трябва да определят примерно знак на израз, да използват точно този начин на приближено намиране на стойност на корен квадратен от число, което не е точен квадрат. Т.е. да видят между кои два точни квадрата се намира числото и дали то е в лявата половина на числата, които са между границите, както в случая 9 и 16, или в дясната половина. Т.е. дали прескача половинката между числата или не прескача тази половинка, защото понякога това е много важно. Точно това прескачане на половинката, т.е. на 3,5, променя в повечето случаи знак на израз. Втора задача. Да намерим допустимите стойности на израза. Значи търсим ДМ. На израза дробен е израза хикс минус 5 върху хикс на втора плюс 25 минус 1 върху хикс. Когато търсим допустими стойности на дробен израз, в никакъв случай не трябва да преобразуваме израза. Т.е. да се опитваме да го опростяваме, да съкращаваме някои множители, защото по този начин може да изгубим стойности на променливата, които превръщат израза в знаменателите в 0. При съкращение точно тези множители да изчезнат и по този начин ние няма да посочим всички тези числа, които
трябва да изхвърлим от множеството на допустимите стойности. Т.е. всички тези числа, които превръщат нашите знаменатели в нула. Така че ние по-отделно разглеждаме всеки един знаменател. Както виждаме, за числителите няма ограничения, т.е. там няма корен квадратен, който би наложил някакви ограничения. Нека хикс на втора плюс 25 е равно на 0, т.е. проверяваме има ли такива стойности на хикс, при които този израз е равен на 0. Решаваме това непълно квадратно уравнение. Хикс на втора е равно на минус 25. Няма как четна степен да е отрицателно число, т.е. тук нямаме реални корени, значи няма хиксове, които превръщат първия знаменател в 0. Втория знаменател е достатъчно прост. Единственото число, единствената стойност на хикс, която превръща израза 1 върху хикс в 0, е когато хикса е равен, т.е. превръща знаменателя в 0, е когато хикса е равен на 0. Така че нашето дъма изключва само и единствено стойността 0. В решенията, които са ни дадени, аз няма да ги пиша всичките, това е отговор А. Отбелязвам го, както казах, за тези, които ползват сборника на издателство Просвета за подготовка за НВО. Следващата задача, отново 8 клас. Кое от уравненията няма реален корен? Изрично пишем няма реален корен. Дадени са съответно 4 уравнения, квадратни уравнения. Минус хикс на втора плюс 5 хикс минус 7 равно на 0. Минус хикс на втора плюс 5 хикс плюс 7 равно на 0. Хикс на втора минус 5 хикс плюс 3 равно на 0. И същото, но само със знаци минус. Кое беше условието едно квадратно уравнение да няма реален или реални корени? Условието беше дискриминантата да е отрицателна. Така че за всяко едно уравнение ние трябва да намерим дискриминантата. Помним формулата. Въпреки че формулите ще ви бъдат дадени, не навсякъде е написано каква точно формула ни е дадена. Тоест, ние имаме едни листове с формули, но ако ние не познаваме тези формули, те просто няма да ни бъдат от полза. И така, първата дискриминанта, 5 на втора, минус 4 по минус 1 и по минус 7. Няма нужда да смятате до край. Виждаме, че тази дискриминанта ще бъде положителна или няма да бъде положителна. В случая няма да бъде положителна. Избързах да напиша знака за равенство. Просто посочваме, че е отрицателна. И с това можем принципно да приключим задачата, тъй като знаете, че има само един верен отговор. Аз обаче за всеки случай ще пресметна и другите дискриминанти. 5 на втора минус 4 по минус 1 и по 7. Тук вече ще бъде положителна, т.е. ще има корени. Минус 5 на втора минус 4 по 1 по 3. Отрицателно число на четна степен, знака минус изчезва. Отново положителна. И последната дискриминанта. Отново положителна. Тоест, само в подточка А ние ще получим отрицателна дискриминанта, което означава, че даденото квадратно уравнение няма реални корени. Следващата задача е решаване на едно доста дълго дробно уравнение. Въпреки че задачата е с избираем отговор,
Няма да пропусна да реша това уравнение по начина, по който сме се учили да решаваме, т.е. спазвайки всички стъпки, просто защото това ще ми спести след това правенето на проверки. Както виждате, доста е дълго. Как се решаваше дробно уравнение? Първо търсим множество на допустимите стойности, преди да сме извършили каквито да е преобразование, защото ви казах, че при извършване на преобразование може да съкратим някой множител и по този начин да пропуснем някоя от стойностите на променливата, които превръщат някой от знаменателите в нула. За да ми е по-лесно да видя кои стойности на хикс трябва да изхвърля, аз ще превърна всеки един знаменател в произведение, още повече, че така по-лесно ще намеря и общия знаменател. Първия знаменател представям като произведение чрез изнасяне на множител пред скоби. Втория знаменател представям с помощта на формула за съкратено умножение. Третия знаменател отново изнасям множител пред скоби. И последния знаменател разлагам по формула за съкратено умножение. Виждате, че се повтарят множителите с една особеност. В 3 от местата имаме хикс минус 4, в втората дроп обаче имаме 4 минус хикс. Какво ще направя? Ще обърна местата в скобите на хикс и на 4. Интересува ни първата скоба и отпред ще излезе знак минус. И така, какво е дъмато? Първият знаменател се превръща в 0, когато хикс е 0 или 4. Значи изхвърляме нулата и изхвърляме четворката. Вторият знаменател се превръща в 0 при 4 и минус 4. Тук просто ще сложа плюс-минус. Третия знаменател при минус 4 и четвъртия знаменател при всичките тези стойности 0, плюс и минус 4. Стъпка втора. Намиране на общ знаменател и допълнителни множители. Виждаме, че четвъртата дроп съдържа абсолютно всички множители в знаменателя си, така че нейният знаменател ще бъде общ. Кои са допълнителните множители? Допълнителни множители са тези множители, които липсват в знаменателите на всяка една дроп. На първата дроп липсва 4 по хикс плюс 4. На втората липсва 4 хикс, но да не забравяме и този знак минус. На третата липсва хикс по хикс минус 4. И четвъртата си има всичко. От тук насетне не е необходимо да преписваме повече знаменателите. Или общия знаменател. Тъй като една дроп е равна на 0, когато числителят ти е равен на 0. Тоест ние ще работим само с числителите, ще ги преобразуваме към прост израз и получения израз ще решим като уравнение. Той може да бъде линейен, квадратен, ще видим какво ще се получи. И така, умножавам допълнителните множители по числителите. Девятката минава в ляво със знак минус. Ще имам квадратно уравнение. Хикс на втора няма подобен член. 4 хикс и минус 4 хикс се съкращават. Остава минус 8 хикс. 16 минус 9 е 7. Тоест ще ни се наложи да решим ето това квадратно уравнение. Дискриминанта минус 8 на втора, минус 4 по 1 по 7, 64 минус 28 е 36. Хубаво число, точен квадрат, по-голямо от 0, което означава, че ще имаме два различни корена. Припомням формулата за
корени на квадратно уравнение. И така, първи корен 8 минус 6 върху 2 по 1, което е единица. И втори корен 8 плюс 6 върху 2 по 1, което е 7. Проверяваме като последна стъпка дали получените корени са от нашето ДМ. Да, и двата корена са от ДМ, така че и двата корена се явяват реални решения на нашето дробно уравнение. В случая, в нашия сборник, това са отговорите под точка Г. До тук решавахме задачи реално от 8 клас. Сега преминаваме на задача от 10 клас, а именно решаване на ирационално уравнение с два корена. Уравнението е с два корена, но пък е от най-простия вид, тъй като освен двата корена нямаме нищо друго. Единия корен е вляво, другия корен е вдясно и са ни дадени следните стойности. 1 и 3, 1, 4, 3. За тези, които трудно се справят с решаване на ирационални уравнения по принцип на уравнения и трябва да определят числата в коя подточка се явяват корени на даденото уравнение, предлагам да извършват проверката чрез заместване. Всяко едно число замествате в уравнението. Ако получите вярно равенство, значи това число наистина е корен. Аз обаче ще реша задачата в пълния ѝ вид, защото е възможно подобна задача да имате при задачите с отворен отговор. Затова искам да припомня как решаваме ирационални уравнения. Пак казах, това не е от най-трудните. Реално то е достатъчно елементарно, тъй като корените са разделени в лявата и в дясната част и задачата ще се реши чрез еднократно повдигане на квадрат. Но тук имаме и една друга особеност – търсене на множество на допустими стойности, което дава точки, и искам да обърна внимание точно на това. И така, ние имаме два корена. Под всеки корен имаме израз. По дефиниция, под знака на квадратния корен могат да седат само неотрицателни числа. Т.е. хикс минус 3 трябва да е неотрицателно и съответно хикс на втора минус 3 хикс също да е неотрицателно. Решаваме в система тези две условия, за да видим кои стойности на хикс удовлетворяват и двете неравенства. Аз ще си позволя директно да начертая числовата права и върху нея да отразявам решенията, тъй като решенията не са сложни. Първото неравенство е решено, хикс трябва да е по-голямо или равно на 3. Второто неравенство решавам по метода на интервалите. Тук имаме две числа, които образуват интервали. Това са 0 и 3. Стойностите 0 и 3 влизат в нашите решения. Няма да работя с дъга и с ръбче, ще работя с пълна и празна точка. Тоест 0 влиза, 3 влиза. И така, първото решение е хикс по-голямо или равно на 3. Всички числа, които се намират вдясно от 3. Второто решение ще обознача с друг цвят и то ще бъде отдолу на числовата права. Тук ще имам 3 интервала. Знаците съответно са плюс, минус, плюс. Нас ни интересува плюса. И последно остана да видим къде синия интервал се пресича с оранжевото решение. Пресича се само и единствено от 3 до плюс безкрайност. Тоест,
допустимите стойности за нашето ирационално уравнение са хиксове, които са по-големи или равни на 3. Решаваме. Казахме, че ще решим чрез повдигане на квадрат, еднократен. Повдигаме и лявата и дясната част на квадрат. Втората степен и квадратния корен се унищожават и остават подкореновите изрази. Виждате, че ще получим квадратно уравнение. Прехвърлям всичко от едната страна и решавам полученото уравнение. Това е единия вариант да го реша по този начин. Втория начин за решаване на това уравнение, за да не го решаваме като квадратно, е следния. Ние вече разложихме дясната част на множители. Т.е. при вдигане на квадрат ще получим следното. Прехвърляме лявата част при дясната с обратен знак. И тъй като имаме повтарящи се множител, го изнасяме пред скоби. Ето по този начин нашето квадратно уравнение де-факто е разложено на множители и ние вече виждаме кои числа са неговото решение. 3 и 1 са корените на нашето получено квадратно уравнение. Стъпка последна, проверяваме кои от корените принадлежат на множеството на допустимите стойности. 3 принадлежи, единицата обаче не принадлежи, така че крайното решение на нашето ирационално уравнение е числото 3. Съгласно нашия сборник, това е отговор Г. Следващата задача е решаване на модулно неравенство. Ще си припомним и него. Но не просто да намерим решението на модулното неравенство, а да посочим най-малкото цяло число, което е решение на неравенството. Неравенството е следното. Това, което виждаме, че хикс е с отрицателен коефициент вътре в знака на модула. Но тъй като изпод модул винаги излиза положително число, то ние може да завъртим местата без да излезе знак минус. Той така или иначе ще падне. И нашето неравенство да придобие ето такъв вид. Аз лично обичам да решавам модулните неравенства като двойни неравенства. Тоест, махам знака на модула и добавям отрицателната стойност на израза, който е под знака на модула, вляво. Другия начин за решаване беше следния. Хикс минус 3 е по-малко от 5 или хикс минус 3 е по-голямо от минус 5. Как се получаваше това? Ако изпод модул излезе противоположната стойност, тя ще излезе със знак минус, т.е. минус хикс минус 3. Умножаваме по минус 1, за да махнем знака минус и получаваме ето това неравенство. Аз обаче тези двете ги обединявам в двойно неравенство, което решавам последния начин. Трябва да изчистя хикса. Единственото нещо, което ми пречи, това е минус 3. За да изчезне минус 3, аз трябва да прибавя 3. Минус 3 плюс 3 е 0. Тази тройка обаче прибавям и в трите части на нашето двойно неравенство. Какво получавам? Вляво минус 2, по средата хикса е изчистен, вдясно 8. Тоест, стойностите на променливата хикс се намират между минус 2 и 8, като хикса не може да е равен на минус 2 и не може да е равен на 8.
В такъв случай най-малкото цяло число от дадения интервал е числото минус 1. Минус 1 най-малко цяло число, което е решение на нашето неравенство. Даденият отговор е от буква В. Седма задача е задача от комбинаторика и задачата звучи последния начин. Колко са всички трицифрени числа, в записа на които участва точно една цифра 3. Тук имаме 3 варианта. Разглеждам ги по-отделно. Имаме по 3 цифри във всяко число. И така. Първия вариант. Първата цифра да е 3. Тоест тук имаме една единствена възможност. Тогава за втората цифра остават 9 възможности. Имаме 10 цифри, едната вече е ангажирана, тройката, тя трябва да бъде единствена, така че за втората кутийка имаме 9 възможности. Колко възможности имаме за третата кутийка? Тъй като не е казано, че цифрите не могат да се повтарят, не може да се повтаря единствено тройката, то отново имаме 9 възможности. Цифрите са 10, тройката е ангажирана, остават 9. Или възможните комбинации са произведение на възможностите за всяка една кутийка. 1 по 9 по 9, т.е. 81 възможности. Втори вариант. Значи тук ще събираме възможностите за всеки един вариант. Нека тройката е в втората кутийка. Тогава за нея имаме една възможност. Колко възможности имаме за първата кутийка? Принципно остават 9 цифри, но тъй като не може да имаме 0, значи без нулата, в първата кутийка няма трицифрено число, което да започва с 0, възможностите тук са 8. Колко възможности имаме за третата кутийка? Тук може да имаме 0, няма проблем. Възможностите са 9. Тоест 8 по 1 по 9 е 72. И трети вариант. Тройката е на последно място. Отново в първата кутийка не може да имаме 0, значи тук възможностите са 8. Във втората кутийка 9. В третата кутийка 1. Една възможност. Отново 72. И така събираме получените възможности и получаваме 225 трицифрени числа, в записа на които участва точно една цифра 3, като останалите цифри могат и да имат повторение. Това е отговор Б. Задача 8. Връщаме се на материал от 9 клас, а именно квадратна функция. Какво гласи задачата? Даден е чертеж, като на чертежа е изобразена графика на функцията. Функцията е f от хикс равна на а хикс на втора
плюс bx плюс c. Кои са всички стойности на хикс, за които функцията f от хикс е растяща? Аз ще начертая схематично графиката. Тъй като нямам сборника в електронен вид. Така, какви точки са ни дадени? -1. Графиката гледа нагоре. И така, ето тази точка тук е -1. Тази точка тук е 3. Върхът е с координати 1 и -4. И всъщност това е всичко, което ни е дадено. Какво виждаме на нашата графика? Виждаме, че графиката, параболата е обърната нагоре. Щом параболата е обърната нагоре, това означава, че коефициента А е положителен. Как се държи функцията в дадения случай? От минус безкрайност до връхчето си. Но ние се движим по оста ОХ. От минус безкрайност до връхчето нашата парабола намалява. В връхчето си тя приема минималната стойност. Тази стойност нейна е равна на -4, след което от връхчето до плюс безкрайност нашата функция расте. Коя стойност трябва да вземем като граница на интервала, в който функцията расте? Хикса или y? Не случайно казах, че ние се движим по оста хикс. Т.е. какъвто и хикс да вземем ето тук до единицата, за всички тези хиксове нашата функция намалява. След това, за всички стойности на хикс по-големи от единица, нашата функция расте. Така че в случая отговора, който трябва да посочим, е интервала от 1 до плюс безкрайност. Сега, защо не сложих скоба? Интервалите, които са предложени в сборника, са предложени с квадратни скоби. Т.е. ето по такъв начин, това е отговор В. Аз лично не съм съвсем съгласна. Има учебници, в които тази скоба не е квадратна, а е кръгла. Защо? Защото при единицата нашата функция не расте. Тя нито намалява, нито расте. При единицата нашата функция приема своята минимална стойност. Така че принципно правилното би било, ето така, функцията намалява от минус безкрайност до 1 с кръгла скоба. След това функцията приема своята най-малка стойност в единицата и тази стойност е равна на -4, след което функцията започва да расте от 1 до плюс безкрайност. Това е коректният запис, но тъй като в отговорите нямаме вариант, в който има кръгла скоба, то съответно избираме този, който е с квадратна скоба. Обяснявам, моето виждане. То не е само мое, както казах, в голяма част от учебниците обясненията са точно по този начин. В единицата функцията нито расте, нито намалява. Тя приема своята най-малка стойност. Но в случая от предложените ние ще изберем ето този отговор В. Девета задача е задача от 8 клас.
Както виждате, повечето задачи са 8-9 клас и тя гласи следното. В четириъгълника ABCD може да се впише окръжност. Дължините на страните му AB, BC, CD и DA е възможно да са равни съответно на. И имаме 4 възможности. Аз няма да пиша сантиметри, само стойностите, като са предложени следните дължини. Какво трябва да си припомним тук? Трябва да си припомним една теорема за описан четириъгълник, която гласеше следното, че ако един четириъгълник може да бъде описан около окръжност или обратното, ако в един четириъгълник може да бъде вписана окръжност, то в сила е следното равенство. Сбора от дължините на противоположните страни е равен. Тоест, ние правим проверка за кои от посочените стойности е изпълнено следното равенство. Тоест, събираме първата и третата стойност и втората и четвъртата. И така, 5 плюс 7 дали е равно на 8 плюс 4? 12 е равно на 12. Тоест, тук имаме равенство или в четириъгълник с такива дължини на страните може да бъде вписана окръжност. За всеки случай проверявам и останалите. 7 плюс 9 дали е равно на 8 плюс 10. 16, 18 няма равенство. 9 плюс 4 дали е равно на 5 плюс 7. 13, 12 няма равенство. 8 плюс 6, 14, 5 плюс 7, 12. Отново няма равенство, т.е. само в подточка А са дадени дължини на страни, при които дадения четириъгълник може в него да се впише окръжност. Задача 10. Отиваме отново на материал в 10 клас. Метрични зависимости в правоъгълен триъгълник. Метричните зависимости преди да реша задачата бяха следните. Квадрата на катет е равен на произведението на неговата проекция върху хипотенузата по хипотенузата и квадрата на височината към хипотенузата е равен на произведението на проекциите върху хипотенузата. С нашата задача ще ни бъде необходимо третото равенство. Задачата изглежда последния начин. Имаме правоъгълен триъгълник. В него ни е дадена дължината на хипотенузата и височината към нея. И така, хипотенузата е с дължина 20 см, а височината към нея е с дължина 6 см. Какво се търси в задачата? Намерете дължините в сантиметри на частите, на които височината разделя хипотенузата. Тоест, това са проекциите AH и BH. Конфигурацията може да е различна. Или по този начин, или ако катета А е по-дълъг от катета Б, съответно проекцията А1 ще е по-дълга, Б1 ще е по-къса, но ние просто посочваме дължините, без да уточняваме коя проекция, каква дължина точно има. И така, знаем цялата хипотенуза. Тогава, нека
проекцията А1 е равна на хикс, тогава проекцията B1 ще бъде 20 минус хикс. Прилагаме третата метрична зависимост. HC на втора е равно на А1 по Б1. Знаем височината. Изразили сме проекциите чрез една променлива. Разкриваме скобите, виждаме, че ще получим квадратно уравнение, така че с разкриването премествам всичко от едната страна. И решавам полученото квадратно уравнение. Дискриминанта. Минус 20 на втора 400, минус 4 по 36 144, 256. Хубаво число, защото е точен квадрат на числото 16, така че тук имаме две възможности. Или хикс1 да е 2 см, или хикс1 да е 18 см. Което означава, че ако хикс1 е 2 см, то проекцията А1 е 2 см, проекцията Б1 е 18 см или обратното. Ако А1 е 18 см, Б1 ще бъде 2 см. Като отговор ние даваме двете числа 2 см и 18 см, независимо от конфигурацията, която имаме. И това е отговор Г. Задача 11. Отново се връщаме в 8 клас, работа с видове ъгли в окръжност. Тук ще трябва да направя чертежа, който ни е даден. Имаме окръжност. Имаме допирателна към тази окръжност. Имаме диаметър на окръжността. Диаметъра съдържа в себе си радиус. Ние знаем, че радиуса към допирателната е перпендикулярен. Допирната точка е точка Б. Имаме точки А, Д и С, които са образувани последния начин. Хорда АД, съответно хорда ДЦ, и то такава, че ъгъл АБЦ е равен на ъгъл БЦМ. Ще сложа една допълнителна точка. И е равен на ъгъл АДЦ, т.е. ъглополовяща строим. Ето такова нещо се получава. И сега ще дам равенството на ъглите. Този ъгъл с този ъгъл и с този ъгъл. Какво търсим? Търсим мярката на ъгъл АДЦ. Като, пак казах, БЦ е ъгло половяща на ъгъл АБМ. Който ъгъл пък от своя страна, казахме, че е 90 градуса, тъй като диаметъра е перпендикулярен на допирателната в точката на допиране. Съответно, ъгъл АБЦ е равен на 45 градуса. Този ъгъл е равен на ъгъл АДЦ, съгласно чертежа, който ни е даден. Така че АДЦ е също 45 градуса. Другото обяснение. Ъгъл АБЦ е вписан. Дъгата, която му съответства, е АЦ.
Вписания ъгъл е половината от съответната му дъга, т.е. съответната дъга е 90 градуса. Тази дъга е съответна и за ъгъл АДЦ, който също е вписан. И значи той по определение също е половината от тази дъга, т.е. 45 градуса. Виждате, може да имаме различни обяснения на един и същи извод. Това е отговор Б от нашия сборник. 12-та задача. Задачата е отново от 9-ти клас. Задачата се отнася до успоредник. Даден е успоредник, аз дори няма да го чертая, просто ще напиша ABCD успоредник с диагонали. Единия диагонал е равен на единица, втория диагонал на корен от 7. Едната страна на успоредника е с дължина 1 см. Нека това е страната А. Какво търсим? Ами съответно търсим другата страна. Имаме теорема, т.е. формула, която изведохме в 9-ти клас. Тя не е дадена във всички учебници като официална формула, но се получава на базата на решаване на типова задача. Тази формула изглежда последния начин. Сбора от квадратите на дължините на диагоналите е равен на удвоения сбор от квадратите на страните на успоредника. Тоест, тук решаваме чрез чисто заместване. Просто трябва да знаем тази формула. 1 на 2 1. Корен повдигнат на квадрат. Корена пада, остава под кореновата величина. Разкривам скобите. 2 по 1 2 плюс 2b на 2. 7 и 1 8 в ляво. Прехвърлям двойката със знак минус. Получавам 8 минус 2 6. Деля на 2, за да изчистя b на 2. Оттам b на 2 ще е равно на 3, което означава, че дължината на страната b е корен квадратен от 3. Принципно, ако решавахме непълно квадратно уравнение, тук щяхме да имаме 2 корена плюс и минус корен квадратен от 3, но тъй като задачата е геометрична, търсим дължина. Дължината не може да е отрицателно число. Това е отговор Г. Наближаваме края на задачите с свободен отговор. Остават още 3. 13-та задача. Даден е равнобедрен триъгълник ABC. Нека го начертаем. Посочвам, че е равнобедрен. С бедра АС и БС 1 см. Основа АБ корен квадратен от 3. Търсим мярката на ъгъл АЦБ. Какво имаме? Имаме 3 страни в триъгълник. Търсим ъгъла. Принципно задачата може да се реши с синусова теорема. Може да се реши и с косинусова теорема. Аз лично съм решила с косинусова, защото при синусовата, ако получим синус на ъгъл, синуса и на острите и на тъпите ъгли в триъгълник е стойност положителна, т.е. тя не може да ни покаже еднозначно дали ъгъла е остър или тъп.
Докато косинуса на остър ъгъл е положителен, на тъп ъгъл е отрицателен, т.е. косинус еднозначно показва какъв е ъгъла. По косинусова теорема имаме следното. Тук ще напиша страните с малки букви. Ъгъл гама. И така, косинус на ъгъл гама е равен на следното отношение. А на втора плюс Б на втора минус С на втора върху 2 пъти А по Б. Замествам. А и Б са единици. С, корен при вдигане на квадрат, корена пада, остава под кореновата величина. 2 минус 3 е минус 1. Минус 1 втора. Отрицателна стойност, което означава, че гама е тъп и в случая ъгъл от 120 градуса има такъв косинус. Минус 1 втора. Ъгъл от 60 градуса има косинус 1 втора. Положителна. Това е отговор В от предложените. Задача 14. Отново е 9 клас. Тригонометрия. Дадено е, че ъгъл алфа е остър. Дадено е, че синуса е равен на 4 пети. И трябва да намерим стойността на израза 1 плюс котангенс алфа върху котангенс алфа минус 1. Сега има два начина на решаване. Единият начин е да опростим израза до синус и косинус, но така или иначе ще трябва да намерим косинуса. Другия начин е, намирайки косинуса, ще може да изчислим и котангенса и да пресметнем стойността на израза с котангенс. Аз ще избера втория начин. И така, използваме основното тригонометрично тъждество. Синус на втора плюс косинус на втора на един и същи остър ъгъл алфа в случая е равно на единица. Знаейки синуса, може да изразим косинуса. Тъй като ъгъла е остър, косинуса ще е положителен. Това е важно за знака. Повдигайки 4 пети на квадрат ще получим 16 25. Общ знаменател 25. Изчисляваме израза под знака на корена. Може и на ум да го направим. 25 минус 16 9. 25. Или общия знаменател 25. Тоест косинуса е 3 пети. Откъдето котангенса е косинус върху синус или 3 четвърти. Замествам в израза, който ми е даден. 1 плюс 3 четвърти върху 3 четвърти минус 1. В числителя общ знаменател 4, допълнителен множител 4, получавам 7 четвърти. В знаменателя общ знаменател 4, допълнителен множител 4, получавам минус 1 четвърт. Как делим дроб на дроб? Умножавайки първата дроб по реципрочната на втората, или крайният резултат е минус 7. Това е отговор Г. Това си е чиста типова задача от 9 клас, която върви и през годините с усложняването и надграждането на знанията за тригонометричните функции. И последната задача с избираем отговор
Задача 15. Намерете тангенса на ъгъла между диагонала А1С и равнината ABCD на куб. Няма да изчитам всички букви. Чертаем куб. Нямам възможност да начертая пунктирна линия, затова ще правя линийките светли, невидимите. И от тук вече почват невидимите. Така. Имаме диагонал А1С. Първо обаче ще опиша върховете. Така, диагонал А1С. И търсим тангенса на ъгъла между този диагонал и равнината ABCD, т.е. равнината на основата. Нека това е ъгъл Фи, ъгъла между диагонала и основата ABCD. Т.е. ние търсим тангенса на този ъгъл Фи. Как да определим ъгъл между права и равнина? Равнината и правата имат обща точка С. Тя лежи върху равнината, така че се проектира сама в себе си. От нашата права взимаме втора точка, в случая това е точка А1, и намираме нейната ортогонална проекция върху равнината ABCD. Тъй като имаме фигура куб, всички ъгли са прави, т.е. точка А1 се проектира в точка А. Околният ръб А1 е перпендикулярен на основата ABCD, съответно на всяка права, минаваща през тази основа. Значи А1 е отсечка перпендикулярна на основата. Проекцията на А1 е точка А. Съединяваме проекцията с другата точка, която лежи върху нашата равнина С, и виждаме ъгъла, който се получава. Това е ъгъл АСА1. Този ъгъл факто е ъгълът, който търсим. Ъгъла между диагонала и основата на нашата фигура. Казахме, че тук имаме прав ъгъл. И така, ние не знаем на какво са равни страните на куба. Всичките му ръбове са равни. Нека са равни на А и по трите измерения. Както виждаме, получихме правоъгълен триъгълник А1АС. В този правоъгълен триъгълник търсим тангенса на ъгъл Фи. По определение за тангенс на ъгъл в правоъгълен триъгълник, тангенса на ъгъл Фи е отношение на противолежащия катет А1 към прилежащия катет АС. АА1 е околен ръб, който е с дължина А. АС е диагонал на квадрат, тъй като основата се явява квадрат. Как намираме този диагонал? По теоремата на Питагор. Корен квадратен от сбора на квадратите на катетите. А може да се коренува. Двойката не е точен квадрат, така че остава под корен. Съответно, съкращаваме А и остава изразът ирационален 1 върху корен от 2. Рационализираме
чрез умножаване и на числителя, и на знаменателя по корен от 2 и като краен резултат получаваме корен от 2 върху 2. Това е отговор Б от възможните отговори, които ни бяха предложени в тази задача. И сега последните две задачи, които останаха, това са задачи с свободно решаване, т.е. ние трябва да напишем пълно и обосновано решение за тези задачи. Едната е интересна, защото е задача, в която присъства квадратна функция и в същото време от стойностите на корените на квадратни функции се получава прогресия. Такава задача мисля, че досега не сме решавали. Задачата звучи последния начин. Дадени са функциите f от хикс равна на хикс на втора минус 6 хикс плюс 5 и функцията g от хикс равна на хикс на втора плюс b хикс плюс c. Корените на уравнението f от хикс равно на 0 са следните две числа x1 и x2, като x1 е по-малко от x2. Корените на уравнението g от x равно на 0 са числата x3 и x4. Ако вземем числата в следния ред x1, x3, x2, x4, то в този ред те образуват аритметична прогресия. Какво търсим? Търсим коефициентите b и c на втората квадратна функция. Как решаваме задачата? Първата функция е известна. При нея знаем всички коефициенти на квадратния тричлен. Така че ние можем с точност да намерим корените x1 и x2, решавайки уравнението f от x равно на 0. И така, x на втора минус 6x плюс 5 равно на 0. Дискриминанта минус 6 на втора минус 4 по 1 и по 5. 36 минус 20 е 16. Дискриминантата е точен квадрат и можем да намерим двата корена, като първия корен е по-малък от втория. Тоест, той ще бъде с изваждане. 6 минус 4, 2 върху 2, 1. И 6 плюс 4 върху 2, 10 върху 2, 5. И така, до тук нашата редица придобива следния вид. x1 е 1, след това имаме x3, след това имаме 5, след това имаме x4. Искам да отбележа, не бъркайте индекса 3 с номера на члена на аритметичната прогресия. Това е номера на корена на втората квадратна функция x3. Индексите са следните: A1, A2, A3, A4. И така, за да можем да правим по-нататъчни изчисления, за нашата аритметична прогресия ще ни трябват първи член и разликата d. Първият член го имаме. Той е равен на 1. Имаме третия член,
който е равен на 5. По формулата за общия член на аритметична прогресия, припомням формулата, третия член е равен на първия плюс n-1, в случая 3-1, 2 пъти d, откъдето може да намерим d. 1 плюс 4 е равно на 5, откъдето d е равно на 2. От тук нататък вече можем да изчислим и останалите членове на нашата редица. Съответно това са първи член 1 плюс d, което е 2, 3, плюс 2, 5, плюс 2, 7. Ние обаче в нашата задача търсим коефициентите b и c. Тоест трябва да съставим уравнението х на втора плюс bx плюс c, чието корени са числата х3 и х4. х3 и х4 бяха втория и четвъртия член на нашата аритметична прогресия. Тоест х3 е равно на 3 и х4 е равно на 7. В случая използваме формулите на Виет. В техния вид с помощта на коефициентите P и Q. И така, припомням формулите на Виет. Ако имаме квадратно уравнение, за което съществуват два корена, х1 и х2, то сборът на корените може да се изрази чрез отношението на коефициентите b и a, произведението на двата корена чрез отношението на коефициентите c и a. Този прочит на Виет се използва, когато знаем уравнението, конкретното квадратно уравнение, и търсим знаците на неговите корени. Когато обаче не знаем конкретното уравнение, ние използваме друг прочит, т.е. не може с две уравнения да намерим три коефициента, може да намерим два. Отношението минус b върху a е равно на коефициента минус p, а отношението c върху a е равно на коефициента q. И тогава с помощта на тези два коефициента ние може да съставим квадратното уравнение, чието корени са ни дадени. Х на втора плюс p по х плюс q равно на 0. Така че ние попадаме в тази ситуация. Знаем корените, не знаем уравнението, така че ще търсим коефициентите p и q. Заместваме. х1 плюс х2, в нашия случай това са х3 плюс х4, 3 плюс 7 равно на 10. Това е коефициента минус p, откъдето p е равно на минус 10, т.е. обръщаме знак. х3 по х4 е равно на 3 по 7, 21. Това е коефициента Q. Съставяме уравнение с тези коефициенти. Х на втора минус 10х плюс 21 е равно на 0. Тоест, виждаме, че в нашия случай b е равно на минус 10, c е равно на 21. Това, което се търсеше, значи като краен резултат ние трябва да дадем ето този отговор. Винаги внимавайте какво точно се търси в задачата, за да напишете правилно отговора, който сте получили. Тоест, ние не оставаме на ниво квадратно уравнение, което сме съставили, защото в задачата не се търси формулата на тази квадратна функция g от х, а се търсят стойностите на
коефициентите b и c. И ние трябва да запишем отговора по този начин. И още една задача със свободен отговор. Значи тази задача де-факто е задача от аритметична прогресия, 10 клас. Последната 17-та задача е задача, която е съзнание от 9-ти. 10-ти клас реално не ни трябва. Тя отново включва в себе симетрични зависимости, Питагор, трапец равнобедрен. Задачата не е сложна. И така, имаме даден равнобедрен трапец. Сега ще го начертаем. Колко ще е равнобедрен? Малко разчитаме и на нашето въображение. Така, равнобедрен трапец. Дадено е бедрото. 6 см. Височина. Обикновено спускаме и двете височини. След малко ще напомня защо. Височината е 4,8 см. А бедрото и диагоналът на трапеца са перпендикулярни. Значи в случая няма значение кой диагонал ще начертаем, тъй като трапеца е равнобедрен и диагоналите са равни. Бедрото и диагонала са перпендикулярни. Отбелязвам АД перпендикулярно на БД. Какво търсим? А подточка диагонала на трапеца, Б подточка малката основа на трапеца. Откъде започвам? И както казах, задачата трябва да е с обосновано решение, т.е. подробно. Тъй като трапецът е равнобедрен, при спускане на двете височини DH и CH, отбелязваме, че са височини, получаваме два еднакви първоъгълни триъгълници. Триъгълник AHD е еднакъв с първоъгълния триъгълник, слагам по една точка, BH1C. По кой признак са еднакви тези два триъгълника? Ами имахме един специален признак за първоъгълни триъгълници. Ако катет и хипотенуза на единия първоъгълен триъгълник са съответно равни на катет и хипотенуза на друг първоъгълен триъгълник, то тези триъгълници са подобни. Водеше се четвърти признак. Катет и хипотенуза. Тоест DH е равно на CH1 и AD е равно на BC. Тоест, ние може да разглеждаме само един от тези триъгълници. Какво следва от тук обаче? Че отсечките AH и BH1 са с равни дължини. Стъпка втора. Разглеждаме правоъгълния триъгълник AHD. В него, по теоремата на Питагор, можем да намерим дължината на катета AH. AH е корен квадратен от квадрата на хипотенузата AD минус квадрата на катета HD. Пресмятаме. AD е 6 см, HD е 4,8. Сега тук получаваме дроби, аз обаче обичам да с подръчни средства, така да кажа, да смятам. Затова ще разпиша последния начин тази разлика от квадрати. Формула за съкратено умножение
Сбор по разлика. Десет цяло и 8 по 1,2. Тъй като не ми се смятат дроби, продължавам може да ви се стори тромаво, но определено е по-бърз начин за пресмятане. 10,8 това е 108 върху 10, 1,2 е 12 върху 10. И тук вече нещата се получават по-лесно. 108 е 3 по 36, 12 е 3 по 4. Отдолу имаме две десятки, т.е. при коренуване от двете тройки излиза 1, от 36 излиза 6, от четворката излиза 2 и от двете десятки излиза 1. 6 по 2, 12 по 3, 36 върху 10, 3,6 см. Виждате, без да умножавам дроби, просто си спестих доста труд. Тоест, ние намерихме, ще го отбележа с друг цвят. Ето, това нещо е 3,6, това нещо е 3,6. Сега разглеждам триъгълник АДБ. В този триъгълник, той е правоъгълен триъгълник. В него аз имам височина към хипотенузата. Значи правоъгълен триъгълник АДБ. По формулите за метрични зависимости в правоъгълен триъгълник, квадрата на височината към хипотенузата е равен на произведението на проекциите на катетите върху тази хипотенуза. Проекциите са AH и BH. DH го знаем, AH сме го намерили, от тук може да намерим BH. Замествам и изчислявам. DH е 4,8 на втора. AH е 3,6. Ами, отново, както обичам да казвам аз, по бабешката. Умножавам по 10 числителя и знаменателя. Съкращавам на 6. 48 на 6 е 8. 36 на 6. Всъщност направо на 12 мога да съкратя. Отгоре ще получа 4, отдолу ще получа 3. 4,8 мога да го съкратя на 3. Ще получа 1,6. И така 4 по 1,6 е 6,4 см. Намерихме втората проекция 6,4 см. Сега остана да намерим малката основа и диагонала. Точка 4. Отново от този правоъгълен триъгълник АДБ вече можем да намерим дължината на цялата основа АБ. Имаме единия катет. Диагонала на трапеца се явява катет на този правоъгълен триъгълник, така че изразяваме катета BD, корен квадратен от АБ на втора минус АД на втора, по теоремата на Питагор. Заместваме. Колко е АБ? 6,4 плюс 3,6 е 10. АД е 6.
100 минус 36 е 64, т.е. диагонала BD е 8 сантиметра. Първото нещо, което се търсеше. Значи до тук работим по подточка А. Всичките тези помощни изчисления. Остана подточка Б. Тя вече е елементарна. Голямата основа АБ е равна на 2 пъти АХ плюс средната част H1H. Но средната част H1H е равна на малката основа CD, тъй като те са страни в правоъгълник. H1CD. Изразявам H1H. АБ минус 2 пъти АХ. АБ пресметнахме, че е 10. АХ е 3,6. Т.е. имаме 2 пъти по 3,6. Това е 7,2. Или 2,8 см. Т.е. втория отговор е, че малката основа CD е 2,8 см. Това беше за днес. Отново казвам, че се надявам да ви бъда полезна. Ще подготвя следващия ден още едно видео по още един тест, като последна подготовка и припомняне на знанията от 8, 9, 10 клас, за да можем да се представим успешно на предстоящото външно оценяване. От мен довиждане и хубав ден!